Гомес. Ти си гледай твоята работа, организирай хората и действайте. Въпреки риска, така ли? Не разбираш ли испански? На китайски ли да ти говоря? Не ме занимавай с глупости. Залавяйте се за работа, ясно ли? Нещо друго? Хуан Мануел Бернал, Плутарко Аса, Алфа и Ана Клаудия Таланкон. В мексиканския филм Романтични преживявания по идея на Алейда Амая. Сценарий Хуан Карлос Алкала. Участват още Енрике Нови, Адриана Пара, Херардо Акуня, Ромина Кастро, Маркус Валдес, Маурисио Гарсия, Октавио Бургеньо, Сусана Саласар, Едуардо Венегас, Хулиан Антоняно, Таня Редондо, Грасиела Ороско, Мария де ла Лусендехас, Алисия Лагуна и децата Мариана Руби и Херман Валдес. Музика Хуан Лино. Режисьор Алфредо Салданя. 14-ти епизод. Идвам. Добро утро, съседки. Добро утро, скъпа. За чаша захар ли идвате? Толкова се радвам, че дойде да живееш тук, Ева. Благодаря. Искаш ли кафе? Не, благодаря. Защо? Не, наистина. Виждаш ли? Харесва ли ти новия дом? Да, седни. Много ми харесва. Макар, че оня, дето е живял тук, е бил ужасен. Фернандо беше доста странен. Ами, прибираше се на разсъмване. Така и не разбрахме с какво се занимава. Спеше по цял ден и излизаше късно вечер. Чули нещо за господин Вилялба? Не, нищо. Не те ли е търсил повече? Не. Но макар, че мина толкова време, не мога да го забравя. Не ти излиза от главата. Не знам защо, но продължавам да мисля за него. Не мога да си го обясня. Оскар е много добър и толкова внимателен към мен, но не може да изтрие спомена за него. Струва ми се, че си много влюбена. А той? Той дори повече от теб. Много искам да видя Хисела. Да разбера как е. Защо не помолиш Оскар да му каже? Като заговори за Оскар, имам изненада. Каква? За какво става дума? Покажи ми, покажи ми, покажи ми. Не. Да? Мариана. Оскар ми предложи да се омъжа за него. Искаше да се върна у дома. Но то е защото майка ми е разбрала, че съм си намерил работа. За това е. И ще се върнеш ли? Не знам, не знам. Ще ги накарам да ми се молят, пък после ще видя. Не знам. Лошото е, че няма да мога да идвам при теб в хотела. Спокойно, Летисия. Ще намерим къде да се виждаме. Томас. Какво? Толкова те обичам. И аз, и аз. Много ми се иска да дойда в салона. Моля те, позволи ми. Казах ти, престани.
Управителят е прав, Сара. Сумата е прекалено голяма, за да я изтеглиш. Опасно е. Какво да правим тогава? Не знам. Сетих се. Ще открием сметка на твое име. Когато се разведа с Оскар, ще ми върнеш парите. Не знам аз. Имам ти доверие. Знам, че ти няма да ме излъжеш. Добре. Щом така искаш, направи го. Мислих, че от трите първа аз ще се омъжа. Сватбата е след един месец. Ще ти бъдем шаферки, нали? Умирам от желание да вървя след младоженците и да хвърлям рози. Разбира се, Ева. Нали? Но си мисля, че Оскар няма да прави голяма сватба. По-скоро нещо скромно, с малко гости. Какво? Човек не се жени всеки ден. Поискай да направи голяма сватба. Няма да има време. Един месец е много скоро. Не, не, не. Доня Анастасия знае ли вече? Ами, не. Не? Не, не. Ще получи удар. Веднага се връща, мамо. Къде отиваш? Трябва да платя последните изпити за вечерната гимназия. За какво ти е да учиш? Ще се омъжиш за човек, който ще ти даде каквото пожелаеш. Мамо, никой няма да се жени. Не разбирам защо Оскар още не ти е предложил брак. Много го притискаш. Може дори да си го оплашила. Права си. Вече ще си меря приказките. Видиш ли го? Говориш все за едно и също. Горкия, прекаляваш, прекаляваш. Натам върви, Пати. Вече ще ме виждаш по-често. Радвам се. Ще бъде чудо. Добро утро. Добро утро. Какво обичаш? Разбира се. Добро утро, господин инженер. Получихте ли документите? Какви документи? Тези, които инженер Мендес взе, за да ви ги донесе. Какви ги говориш? Инженер Мендес беше тук сутринта и взе някакви документи, които вие сте му искали. Как си могла да му позволиш, Патрисия? Каза, че се е върнал на работа при нас. Остави ме сам, ако обичаш. О, дяволите! Това момиче те търси. Каза, че ти е годеница. Здравей, скъпи! Не се ли радваш, че ме виждаш? Не я познавам. Кажи да си върви. Алехандро, не е ли дошъл, Хуана? Дойде преди 5 минути. Чака ви. Благодаря. Здравей. Как си? Добре, а ти? И аз съм добре. Радвам се. Добро утро, господин архитект. Добро утро. Хуана? Да, госпожо. Ще ни донесеш ли кафе? Разбира се. За мен чаша вода. Веднага, господине. Благодаря. Искаше да ми кажеш нещо, нали? Да, да. Ще ме извиниш ли? Да. Седни, моля те. Благодаря. Искам да прегледаш тези документи, защото Оскар е мамил теб и баща ти. Откъде взе тези документи? Аз си ги дадох. Оскар, ви е мамил. Не може да бъде. Не е възможно. Откакто започна строежът, Оскар купува долнокачествени материали. Ниска марка бетон. Естествено, за да намали разходите и да присвои разликата в цената. За това е. Защо не ми каза по-рано? Опитах се, но... Но вие не пожелахте да ме изслушате.
Все още вярвате сляпо на приятеля си. Трябва да го пратиш в затвора, Алехандро. Оскар е крадец. А и на мен причини много пакости. Трябва да бъде наказан. Възможно е на някои документи да стои моят подпис. Но аз нямам нищо общо с измамите. И когато разкрих какво става, веднага дойдох да говоря с вас. Да, спомням си, съжалявам, че не ти обърнах внимание. Не съм допускал, че Оскар може да извърши подобно нещо. Какво ще предприемеш? Не знам. Трябва да говоря с баща си. Седни. И той вярваше на Оскар, като мен. Приятели сме. Не мога да повярвам. Ще бъде голямо разочарование за него. Човек като Оскар буди само такива чувства. Разочарование и яд. Разбирам те. Напоследък се отдалечихме един от друг, особено след като го сварих с любовницата му. Да. Извинете. Значи, вие знаете коя е. Да. Сестра е на медицинската сестра, с която се запознах в болницата. Не. Не, господин архитект. Оскар ви е излъгал. Разпитайте. Ще останете изненадан. Защо ще остане изненадан? Съжалявам, не мога да ви кажа повече. Продължавам да не разбирам какво става. Как смееш да твърдиш, че не ме познаваш? Върви си, моля те. Няма да си вървя, глупак такъв. Значи ти я познаваш. Да, да. Съседка ми е. Затова я познавам. Съседка ли? Аз съм твоята годиница, дивако. Не ме обиждай. Хайде, кажи и коя съм. Защо мълчиш? Коя е тази лелка? Извинявай, но... Ти мълчи. Не ме учи, глупаво момиче. Не дей, Фаби, успокой се. С нея ли ходиш? Каза ми, че нямаш ангажименти. Нямам, наистина нямам. Почакай малко. Ела с мен. Боли ме, Томас. Млъкни, защо си дошла? Какво имаш с тази жена? Не е твоя работа. Ти си мой годеник, Томас. Как не? Какво съм за теб тогава? Приятелка и нищо повече. Томас, между нас ставаха неща, които приятели не правят. Колко пъти сме били интимни? Не знам. Как смееш да отричаш, че имаме връзка? Я върви по дяволите. Няма да позволя да се подиграваш с мен. Успокой се. Ако загубя работата си заради теб, ще съжаляваш. Ти ще съжаляваш, нещастник такъв. Махай се от тук. Живо. Мразя те. Писна ми от теб. Прави каквото искаш. Изчезвай. Мразя те, глупак такъв. Така е. А вие от кога сте приятели с Оскар? Оскар не знае какво е приятелство. Хорхе, аз мисля, че има нещо, което не си ми казал. Да. Когато дъщерята на Алехандро беше в болницата преди няколко месеца, той се е запознал с една сестра, Мариана. И мисля, че се е влюбил в нея. Да, дочух нещо. Мариана е жената, с която ти изневерява мъжът ти. Значи, не е със сестра й? Не. Оскар се е състезавал с... Мариана е много свясно. Оскар си играе с нея. Не знам как съм могла да се влюбя в Оскар. Как съм го обичала толкова. Той е чудовище. Мариана, покажи ми пръстена. Ами, дай да го видя. Чакай малко. Нима е от теб? Да, да не го загубя. Много е красив. Трябва да е страхотно скъп. Сигурно. Защо не си го сложиш?
Нали ти казах, страх ме да не го закупя. Служи си го. Пръстените са за да се носят. Да, да. Много е красив, нали? Много сте бъбриви днес. Това е за там. Да. Май е време за серума на госпожа Малдонадо. Да, докторе, имам грижата. Какво е това? Годежен пръстен? Да. Да, докторе. И за кого ще се жениш? Как за кого? За годеника си. Това е очевидно, Ева. След няколко седмици ще се омъжа. Честито. И колко време ще отсъстваш за медения месец? Не си искал отпуска. Не сме определили още датата, нито мястото. Имам да уреждам много неща. Дано бракът ти е сполучлив. Времената са много трудни. Желая ти щастие, Мариана. Благодаря. Сигурно ще бъда щастлива. Побързай, Сулема. Да, докторе. Умира от завист. Нали е много красив? Томас, може ли за една минута? Разбира се, тъкмо свърших. Това е всичко, госпожице. Благодаря. Мисля, че ми дължиш обяснение. Бъди спокойна, няма да се повтори. Никога. Кое беше това, момиче? Приятелка. Излязох с нея няколко пъти. Няма да ме безпокои повече. Полезен си за салона. Не ми се иска да те уволня. Няма защо да се сърдиш, маценце. Знам, че аз съм по-възрастна от теб, но ти ми харесваш. Много ми харесваш. И ти на мен. Какво да направя, за да не поглеждаш жените, които срещаш? Не те разбирам. Например? Искам да те глезе като принц, но да бъдеш само мой. Това момиче те търси. Каза, че ти е годеница. Не я познавам. Кажи и да си върви. Татко, трябва да говорим. Какво има? Искам да прегледаш тези документи. За материалите, които се използват на строежа. Какво? Но това не съвпада с показанията в компютъра. Знам. Какво става? Кой го е направил? Оскар. Оскар? Оскар. Да, от доста време ни мами, татко. Мендес направи опит да ме предупреди, но аз не го изслушах. Вярвахме му. Но тук става въпрос за милиони. Знам, татко, знам. Да? Патрисия, елате веднага. Добре. Татко, само спокойно, моля те. Не мога да запазя спокойствие. Когато Оскар започна да работи тук, беше едно нищо. Дадохме му работа, обучихме го. Как смее да се подиграва така с нас? Кажете, дон Рухелио. Свържете се с инженер Дела Роса. Да дойде веднага. Отивам. Хорхе! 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 Bueno. Ало! Здравей, Патрисия! Да, да. Да. Кажи на Рухелио, че идвам. Да, благодаря.
Инженер Вилялба ви очаква. Инженер Делароса идва. Здравей, Рохелио, как си? Ти си гнусен крадец. Нека ти обясня. Какво ще ми обясняваш? Подадох ти ръка, когато нямаше работа, или си забравил? Отнасях се с теб като с роднина. Защо се подиграваш с мен? Не, не се подигравам, Рохелио. Веднъж те попитах какви материали използваш на обекта. Ти каза, че са първокачествени. Качеството преди всичко. Забрави ли? Просто позанемарих обекта заради развода си. Не лъжи. Добре, ще ви кажа истината. Ще бъда искрен, Рохелио. Срещам се с друга жена и това ми навреди. Нямах достатъчно време да упражнявам надзор над строежа. Не се преструвай, че не си знаел. Разбира се, че не знаех. Лъжеш! На всички разписки стои твоят подпис. Ти за глупаци ли ни смяташ? Успокой се, Рохелио. По-късно ще говорим. Алехандро, знаеш, че съм прав. Най-разумно е да изчакаме баща ти да се успокои. Да, разбира се. Смятах те за приятел. Не, не съм ти приятел, а брат. Не можеш да се съмняваш в мен. Грешиш, Алехандро. Едно ще ти кажа, Оскар. Слушай хубаво. Имаш 48 часа да ми върнеш и последното сентаво. Или ще те пратя в затвора. Не знаеш на какво съм способен. Ще те унищожа. Прощавам ти, Рохелио, защото си много ядосан. Нервна ли си? Малко. Ела. Ела. Влез. Тамара. Каква изненада. Влез, седни. Кажи ми, как си? Престана да ми се гади, гълтам желязо, както ти ми предписа. Много скоро ще имаш едно сладко коремче. Още си на 2 месеца и не ти личи, но почакай малко и ще видиш. Какво искаш? Чай или кафе? Чай, нали? Да. Росита, би ли донесла един чай и едно кафе? Благодаря ти. Хайде, разказвай. Как върви разводът? Извинявай за момент. Хорхе! Оскар? Не, не е с мен. Добре, че се обади. Да? Трябва да говоря веднага с теб. Лично е. Да? Ще се видим тогава. До чуване. Какво е станало? Дълга и широка е. Не съм дошла за това. Искам да те разпитам за една сестра, която работи в клиниката. Сестра ли? Да. По какъв повод? Мъжът ми ходи с нея. Не. Сигурна ли си? Да, съвсем. Знаеш ли как се казва? Мариана. Не. Мариана Риус? Предполагам, че е тя. Защо се изненадваш? Защото по нея беше хлътнал Алехандро. Да. Правилно. Оскар я е свалил и му е забил нож в гърба. Извинявай, Сара. Не би трябвало да се смея, но е толкова смешно. Да. Как може да бъде толкова жесток? Оскар обича да си играе с чувствата на хората. Искаш да говориш с нея ли? Ще я повикам. Не, какво говориш? Няма да се унижавам. Права си. Искам ти да й кажеш, ти да говориш с нея. За това те моля. Аз да говоря с нея? Да. Добре. Готова съм на всичко за теб. Ще говоря с нея, Сара. Кажи й, че Оскар я лъже. Не искам да й го казвам аз, защото тя ще помисли, че го правя от ревност и целта ми е да си върна мъжа, а аз не искам и да го видя. Сигурна съм, че теб ще те послуша. Добре,
Ще говоря с нея. Жена ми идвала ли? Чака ви. Кажи на всички да спрат работа. Уволни ги. Случило ли се нещо? Не ме разпитвай, а прави каквото ти казвам. Спокойно, спокойно. Скъпа. Скъпа. Благодаря ти, че ме чакаш. Да знаеш какво става. Отчаян съм. Аз също. Бременна съм. В този момент нямам нужда от дете, имам големи неприятности. Най-малко ми трябва дете. Говорил ли си с Алехандро? Откъде знаеш? Аз самата му казах какво правиш. Хорхе ми даде доказателствата, а аз свърших останалото. Ти си глупачка. Сега ще отидеш в затвора и ще платиш за всичко, което си ми причинил. Не. Няма да отида в затвора. Нямаш изход, Оскар. Трябва да изчезна. Имам нужда от пари. Дай ми. Длъжна си. Никога. Не разчитай на мен. Не можеш да ми откажеш. Ще закрия сметките. Трябва ми подписът ти. Помогни ми. Не. Не разчитай на мен. Нито на парите ми, нито на детето ми. Тези пари са мои. Разбира се, че не са твои. Влагал си крадени пари в моята сметка, но аз ще ги върна. Да не си посмяла. Тези пари са мои. Ако го направиш, ще съжаляваш. Не ме е страх от теб. Каза ли на Алехандро, че си му отнел жената, която той обича? Би трябвало да те е страх от мен. Но не ме е страх. Явно Хорхито не може да запази тайна. Ти си безсрамник, Оскар. За твое сведение ще се оженя за нея. Ще заминем далече и Алехандро никога повече няма да я види. Никога няма да бъде негова. Ако искаш да знаеш, в този момент тя вече знае, що за гадина си. Погрижих се да научиш, що за човек си. Каква мръсница си. А ти? Ти си страхливец, но няма да позволя да ме удариш пак. Защото детето в утробата ми върна достоинството ми. Кики се сбил с ученик. Загубих си цялата сутрин да се разправям с директорката. Какво ти е, момичето ми? Защо плачеш? Томас, ходи с друга, мамо. Прати ме по дяволите. Какви ги говориш? Да не се виждаш пак с Томас. Обичам го, мамо. Но как е възможно, нали? Оскар ти е годеник. Накарахме те да повярваш, че е така. Но не е вярно. Летисия! Излъгахте, мамо. Излъгахте, за да мога да се виждам с Томас без твое знание. Толкова съм нещастна, мамо. Не съм вярвала, че Томас може да бъде толкова жесток. Забрави го този безделник. Как така си ме лъгала? Оскар не ти ли е годеник? Не, мамо. Никога не е бил. Той ходи с Мариана. Земетресение, мамо. Земетресение, мамо. Мариана, и ти сте се подиграли с мен. Ела тук. Да бягаме. Земетресение. Бързо, моля те. Кажи, че ще ми върнеш парите. Не. Трябва да спася детето ми. Трябва да го спася. Няма да отида в затвора. Искам да спася детето си. Моля те. Добре, успокой се. Добре. Върви след мен. Thank you.
За да изтегля парите без твоя подпис, ти трябва да си мъртва. Ти пожела да бъде така. Божичко, как ни разлюля? Много се оплаших. Нищо ви няма, нали? Да идем да успокоим пациентите. Сигурно са добре. Ева! Случило ли се е нещо, докторе? Не, всичко е наред, няма нищо. Много се оплашихме. Всичко е наред. Много се оплашихме. Мариана, сега научих за кого ще се омъжиш. Останах приятно изненадана. Мариана, Тамара, добре ли сте? Да, да, да. Радвам се. Навреме идваш. Так му обсъждахме сватбата на Мариана. Ще се омъжваш? Как? Не знаеш ли за кого? Защо не му кажеш, Мариана? Моля ви, докторе. За Оскар Делароса. Личният ми живот засяга само мен. Но той каза, че ходи с сестра ти. Явно не е така, Алехандро. Мариана, как не разбираш? Оскар е негодник. Не го обиждайте. Той те лъже. Тук единствен, който лъже, сте вие, господин Вилялба. Моля те, Мариана, моля те, не бива да се омъжваш за него. Той ме помоли да стана негова съпруга. И ще се омъжиш само защото ти е предложил. Алехандро, моля те, успокой се. Ела в кабинета ми, Алехандро. Чуй ме. Не прави скандал тук. Хайде. Беше ужасно силно, нали? Как си могла, Летисия? За глупачка ли ме мислиш? Ти си лъшкиня. Не ми даваше да се виждам с Томас. Аз го обичам. Имам нужда от него. Ямлък ми! Не ми се карай. Не виждаш ли колко съм нещастна? Томас ме заряза заради друга. Отидох в работата му и се отрече от мен. Каза, че не ме познава, мамо. Мариана е годеница на Оскар. Как не забеляза колко е щастлива от няколко месеца? Съвсем очевидно е, че ходи с Оскар. Само ти не забеляза това. Каква лицемерка! Подла! Те се обичат, мамо. Колкото и да ни ти си искат, трябва да го приемеш. Никога! Оскар е много изгодна партия, Летисия. Ти защо го изпусна? Защо позволи на Мариана да се вреди? Откакто дойде да живее тук, Оскар не поглежда друго освен нея. Ти си си виновна, че не си забелязала. Не ми говори така. Това е истината. Сърди се на себе си. Ти се остави да те заблудим. Мамо. Сине, усети ли земетресението? Да. Добре ли си? Да. Отидох в ресторанта, там всичко е наред. Да беше се обадил по телефона. Защо си напуснал занятията? Днес свърших по-рано и отивам на работа. Вечно бързаш за някъде. Не ти остава време дори да се нахраниш. Като завърша училище, ще си намеря по-добра работа. Искам да предложа нещо на Мариана, когато я помоля да се омъжи за мен. Знаеш, много добре знаеш, че я обичам. Нали? Какво не бих дала да споделя чувствата ти, но... Мариана... Мариана не е жена за теб. Ще направя всичко възможно да спечеля любовта й. Но онзи Оскар... Оскар ходи с Летисия и вече се сгодиха. Знам какво ти говоря, момчето ми. Ти не мисли повече за Мариана. Не искай това от мен, мамо.
Мариана е влюбена, но не е в теб. Забрави я. Не искам да страдаш. Тази сестра няма скрупули, Алехандро. Тя се е хванала с женен мъж. Сара за малко щеше да се самоубие заради нея. Тя е долна жена, Алехандро. Сигурен съм, че Оскар я е излъгал. Не ме разсмивай. Оскар се развежда, за да се ожени за нея. Но Мариана не знае, що за тип е Оскар. Не го отричам. Но и тя не е цвете за мирисане. Но Оскар е коварен, неблагодарен мизерник. Каза ли ти Сара какво е направил? Не, какво? Представи си. Какво? Направил е страхотни фалшификации в компанията. Присвоил е милиони. Аз го смятах за един от най-добрите си приятели. Не съм си представял, че може да действа зад гърба ми. Алехандро. Освен това, знаеше колко ми харесва Мариана. Но въпреки това я е ухажвал. Колко пъти съм оговорил за нея? Защо постъпи така с мен? Чуй ме. Мариана не е светица, защото тя е предизвикала Оскар. Какво искаш да й откаже ли? Изключено. Не ставай смешен. Ако ми беше истински приятел, щеше да стои на страна от жената, в която съм влюбен. Мъжете са животни. Зверове, които не могат да устоят на нагона си. Ако жената знае как да ви привлече, вие правите всичко възможно, за да я имате. Е, ние определяме правилата на играта, но накрая ловецът става наша плячка. Естествено. А ти като всяко изключение само потвърждаваш правилото. Не знам, Алехандро, но тази сестричка е докопала Оскар. А паяците умеят да тъкат мрежите си. Това е положението. Омръзна ми да слушам глупостите ти. Отивам си. Къде отиваш, Алехандро? Остави Мариана на мира. Запази достоинството си. Да не си посмял да кажеш, че и аз нямам достоинство. Не ми приписвай неща, които не съм казал. Защо ме оскърбяваш, Алехандро? Искам само да ти отворя очите. За целта нямам нужда нито от теб, нито от друг. Ще науча истината. Точно така, Алехандро. Истината. Добре ли сте? Добре ли сте? Добре съм, бъде спокоен. Всички работници са живи, няма ранени. Радвам се. А съпругата ви? Къде е тя? Какво? Съпругата ви, господин инженер. Не я ли видя да излиза? Не. Сара! Сара! Госпожа Дела Роса! Къде е жена ми? Ще я намерим. Сара! Сара! Гледахте 14-ти епизод на мексикански игрален филм «Романтични преживявания». Филмът е обработен в студио Доли от екип в състав. Превод – Румяна Попова. Ролите озвучиха артистите – Адриана Андреева, Тамара Войс, Тодор Георгиев, Кирил Бояджиев. Тон режисьор – Валерия Крачунова. Режисьор на дублажа – Добромир Чочов. El corazón